Локомотив Пловдив победи Черноморец с 2 на 0 и нанесе пета поредна загуба на Бургазлии в шампионата. Гостите първи стигнаха до чисто положение, но удар на Преслав Йорданов срещна на прешната града. Чернобелите поведоха с 1 на 0 в 62-та минута, когато Маламов се възползва от хубав пас на Стефанов и преодоля вратаря Стоян Колев. 10 минути по-късно Четин Садола засече с глава центриране на Маламов и оформи крайното 2 на 0 за Локомотив.